Присъстващите ще бъдат запознаци с протичането и резултатите от учението до момента. Въздушен поздрав ще отправят самолет Спартан от българските военно-въздушни сили и два самолета Си-130 на военно-въздушните сили на Съединените щати. Ежегодната съвместна българо-американска летателна тренировка Тракийско лято продължава до 29 август в районите на 24-та авиобаза в Крумово, летище Пловдив, войсковия район в Чешнегирово. Нейната цел е да се повишат способностите и оперативната съвместимост на летателните екипажи от военно-транспортната авиация и на формированията за противовъздушна отбрана от състава на военно-въздушните сили, както и на специалните сили при участие в международни учения и операции. Тази година ръководител на тренировката е заместник-командират на авиобаза враждебна подполковник Пламен Дончев. Задачите по време на тренировката имат за цел да усъвършенстват уменията на българските военнослужащи за работа по процедурите за изпълнение на елементи, свързани с бойното използване на самолет Спартан, както и за всестранно логистично осигуряване и оказване на поддръжка от военно-въздушните сили като страна-домакин.